Отчетаваме ли един кръг? И още един кръг, по-споредно. Да, ама това ли да бъдат или три? И между тях да Личи си, че вече набирате опит. Цяло градинката придобива истински поддържан вид. И много бих желала да продължавате в този дух. Наистина създава живот. Оценката е отличен 5,59. Защото има още малко да се донаучат техники, но като цяло екипа се е справил чудесно. Отлично.